Светът на мъжете и жените, поделен според извечните закони на традицията. Това показва изложбата «Нека всички разберат за другостта», организирана от Академично-етноложко сдружение, Министерство на труда и социалната политика и Дружеството на археолозите и историците в Смолян. За хората в общините Златоград, Неделино и Мадан, където се провежда изследването, понятието дискриминация не съществува. Хармоничното съжителство между мюсюлмани и християни е факт, въпреки всекидневните форми на различие. Доказателствата за религиозната толерантност на българина са църквата, синагогата и джамията, построени от векове в близост една до друга в центъра на столицата. През 20 век е издигната руска църква, а отскоро и католическа катедрала. Религиозната толерантност е едно от нещата, за което Европа може да ни завижда. Християни, мюсюлмани, евреи и други религиозни общности участват равнопоставено в политическия, икономическия и социалния живот на страната.